Тук при мен е и прекрасната Даниела Иванова от La Casa del Jamón. Честито за наградата. Очакваше ли я? Благодаря. Истината е, че да. По покана на Ива и Емона бяхме номинирани и съм сигурна, че в тази категория ни отговаряме на всички изисквания, за да я спечелим, тъй като представяме духа и вкуса на Испания с нашите продукти. И само да вметна, че не само хамон, към нашото портфолио предлагаме и испанско вино, което чудесно се комбинира с местните продукти, които от своя страна предлагаме. Какво се крие зад вашия успех? Какви качества са нужни, за да достигнете до тук? Всъщност, бранда La Casa de Jamón е сравнително нов. Няма да споменавам колко, защото се надявам във времето да достигнем годините, които колегите други спечелиха награди тази вечер. Упорити сме, постоянни сме, един малък екип сме, който много си помагаме, много се вдъхновяваме един друг. И още веднъж искам да благодаря и тук на Ива и Емона за възможността, че ги познавам и че можем да намерим място, където да покажем, че храната не е лукс, а е нужда за нашите сетива. Чудесни думи, благодарим ви и ви пожелаваме много успех за напред. Благодаря.